Здравейте на всички и добре дошли в моята нова поредица, която ще бъде манка в оцеляване на... за сега, нали, 1.6.2. И да, тук съм и другите светове. Също така, от как ще започвам на Skyblock поредица. Ето го света, вече съм го изтеглил и е готов, само трябва да снимам. И да, нека започваме сега. Create World, как се казва? FF1BG и не му пиша U2B Survival. Ай, ще пусна читовете, ако нещо има. Мисля, че и той. Да го създадем този свят и да започваме приключението, което в първите... какво стана? Тъй. Чакайте, нищо не скочи. Добре. Аре. Ага. Тъй. Сигурно... да имам Minimap и Optifine. И нямам X-ray, както виждате, натискам X. X. И даже за... с коса отваря. Тога Large Map, което да отваря голямата карта е X. Нямам X-ray. Както кака, го използвам само в сървъра, за да хващам хакери. Те, да видим сега. Той е яко. Дали трябва да имам коне. Добре. Еми... ще събера малко дърво. По-нататък ще сложа някои модове, например като... как беше мето на това, дето с един удар на брадата и цяло дърво пада. Забрах мето. Абе, колко мето? Еми, добре, той тук ще го забързам. И... да. И така, сега сигурно тук вече трябва да е нормално. Да започнем, чакайте, на косъм. Вау, интересно. Да го направим те. Той какво е? Чакайте, F3. Extreme Hills. Не. Аз съм намислил как ще го правя. Измислил съм как ще го направя. Къде има камък? Е тук. О, има и кол. Добре, няма се опитвам. Няма да се задържа много. Защото знам, че ви е скучно, когато купая. Тъй, че аз взема набързо е те и... да кажем... 30 камък. Бих се направил камена кирка, ама... та след това ще изгоря. Да, те ще го направим. Тая дървената ще изгоря след това. Би трябвало все още да му се гори. Нали? Не съм забрал Майнкрафт все още. И тъй, както казах, няма да остана тук, макар че сигурно
те, доколкото знам, в Extreme Hills се намират най-много емералди. Ама това не е Minecraft емералд, тъй че... Колко камък? А, един стак ще го направя. Няма да се взем по-надолу, защото не искам видам какви неща има. И ще се изкуша. Ще вляда вътре и... Какво ще стане? Целият епизод само как купая. Защото доколкото забелязах, натурено оцеляване е двойно, само той правихме първите епизоди и на те, не текета ми, Feed the Beast същото правихме и казвахме, че първите епизоди, нали, трябва да снабавя материали и знаем, че е супер тъпо и няма влизам навътре. Не. Добре. Брадва, лопата и меч. Те. Сега добим те с пръсненца, защото не ми трябва въобще. И бих взел на колдето е зад мен, обаче честно казвам, не ми се занимава. Вау. Свидли, не пусна такос. Пържоли. Чай, какво беше? Ай, ще си го пусна на български. Сурова свинска пържол. А, пусна ме. Една. Добре, няма спринте, защото като гледам много бързо ми свършва. Ай, ще взема ето скоро. Защото просто ми трябва малко. Едно, две... Сигурно целия ще го взема. Пак ще кажа, няма влизам първите епизоди в мини. Което, нали, ще рече... Ето няма го взема. Например, първите... Три епизода. Да кажем. Не, не на там, насам, защото трябва да има коне тук. Да видим. Не, крави. Не ми трябват крави. Що ми забивате? И тъй трябваше да рестартирам тъпия фрапс. Нали? Ето виждате, що сега в началото пак е тъй. О, зомби. Картоф, искам картоф от тебе. Няма картофи. О, овце, перфектни кокошки и всичко тук. А, да, сигурно вече съм качил Майнкрафт урока, който беше супер тъп и се извинявам за това. И много якото има зарази или какво беше, да, глад. Те ще трябва да седе 20 секунди. Да кажа набързо, какво ми се да правя тази поредица. Измислил съм, например, едното нещо е да направя супер грамаден моб спонър, мой да не е един. Абе, все едно съм на... такава flat grass. Май, че те виж. Да не е такъв, ами да си и flat grass и ще го изравня и ще стане нещо като тестова зона. Става нощ и трябва да убия тесовце и да са направили го. Три са, да, три са. Бих си направил ножица, ама айран. Две. Ага. Лего. Че трябва да легнат бързо. Йес. И тъй едното и да се направя супер грамадна ферма за уит. Също и да се намеря кончета.
друго, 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 друго. Например, къщата ще ми бъде някаква. Ай, накратко да кажа за къщата, да бъда окрипър. Да бъде. Те се каже на планина. Близко до водата. И пустиня, точно той, което не ми трябва. А все пак, ако намеря. Какво беше? Пирамида. Или вилеч, ще остана за. Де знам за малко. Или не, въобще не остана. Защото не ми трябва. Казвайте, че това е края. Ого, на косъм. О, не ми казвайте, че края. Ще ли бе много гадно, ако бях умрял? О, ако е стало така? Водата и лавата нещо са били. Вълна. Ще се има. Само ти да не е края на.
Еми, явно тук ще, тук ще ми целя survival. Добре. Тъй, първото нещо имам в овце. Даже черна, ого. Нещо друго имам ли? Кокошки мая, че видях и там. И там. Някъде. Добре, нищо не съм видял, как да е. Не сте мачули. Ще си сложа... Ти какво беше? А, захарната тръстика. Ще сложа захарната тръстика... Ето... Тук. 1, 2, 3, 3, 3... Махай се. Ето така... Не, няма го ям. Правиме... Така. Правим се една печка. Ай, две. И ги слагаме те. Разделяме кола. Или тук ще сложа 4. Тук 4. Тук сега майрана. И тук само храната. И сега е време да си направя един чест. Даже два, нали, един грамаден да стане. Така, да оставя тия неща. Не, бутона ще го взема, защото трябва го... да изпека нещо с него. Джунгова дървесина, туи. Ще го направя на пръчки. Какво да се направи? Чакай се. Че трябва, но още едно ми трябва. Или не? Нарочно си правя кирка, защото... Няма да ми трябва... Уф, още едно ми трябва. Защото криката се няма ми трябва. Те сега... Освен торча да имам там. Храната, да, много перфектно метнах тези неща. Храната тук. И... О, една кофа ми трябва. Не, че няма го имам се още. Една кофа. Да си взема водичка. Те. И сега почва голямото чистене. Тук ще го забързам.
И да, все пак благодаря, че гледахте този епизод. Ако ви харесал, може да се абонирате и да дадете положителен вот на клипа. The fuck? А, добре. Долу в описанието ще има IP-то на един сървър, в който може да се каже, че съм 24/7 почти, само когато спъня съм вътре и когато снимам. И да, в него съм, нали, 24/7, както казах. И, нали, ми питате въпроси, аз там съм админ, айта ми не давам, само ако сте ги загубили и ми докажете някакси. И да, нали, моя дойде да си говорим не по Skype или TeamSpeak, да си пишем, айде да го кажете. И да, моя ми питате какво искате там. Не съм казвал, например, махай същата бана или нещо такова. Да, също и сайта и да, пак казвам благодаря, че гледах този клип и чао.